Какво виждат очите ми? Ето, сега сме края на месец януари 2025 и да, вече имаме наченки ревена да се появи много скоро. Естествено, когато времето застудее или приемано станат големи минусови температури, това растение просто ще умре от студа, но ето тук може да видите пъпчицата на следващото, което ще избие от самото растение. Може би след около 10 на дена, 2 седмици, зависи от метеорологичните условия навън. Но това е така. Значи през пролета самите растения не стават много големи. Имам предвид през ранната пролет, когато температурите са под 10-12 градуса, растенията са късички. Ето виждате, може да са силно багрени в червено. Това означава, че растението е много добро. Но да, те наистина са късички, когато са, даже нямат 12 см, няма това. Но когато дойде време вече за по-топлия период, те стават около 40-50 до 60 см сме имали стебла на ревен.